Няма начин да забравя. Няма начин да съм в рая. Да и вече знам какво да правя. Бутаме до края. И ловец съм, и рибар съм. Добре! Жив съм! Не искам друго. Живее ми се лудо, жив съм, безгрешни няма на този свят. Мога да видя как съм. Ще живея. Но да ви се, но. Да, това е двигателя. Я да видим. Ще живея. Нищо. Да бе се. Умирам. Не дей бе. Аре бе човек, дишай. Така, браво. Браво на тебе. Ще умра. Пиян, за кой ли път убийствено пиян, съня за тебе плача пак. Пиян, живота ми без теб е пропилян, как можах да съм такъв глупак? What? Вали, камъните падат. Падат от небето, камъните падат от небето. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко. Принеси батко, да ти пеем сладко. Предизвика да пееш, ще пееш ли? Поли, вода, По-добре не пей. За всички, които за 4 сезона не разбраха какво означава X-Factor. Това е X-Factor. Доближи си микрофона, не се чува добре. Чуваш ли ме, сладка моя? чувам сам. Провал. Оттам виждам само. Провал. Ти си ма снима, бе! Ще не тикам телефона, бе. Писаме си само секс, просто секс. Писаме си само секс. Пада лист от календара, времето зад нас расте. 施錠をしたとはいえ、こんな古い木の扉なんて簡単に破られるだろうな。Ще си лъжиш, че целува по-добре от мен. Ще те гали с моите ръце, единствени. Хелане! Братле, що вчера ти се виждаха зърната, бе? Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи, но почна ли да отговарям подробно? Ние сме едноячни близнаци с него. И ще се пием. Я погледни. Да. Само, че той е по-брадясъл, той е неисканото дете. Аз съм ви като три знака. Пубертета го ударил. Си лошия тати. А Готика е гадния гном, който досажда. Чакай, това е еволюцията, как става все по-лош. Първо гледа миличко, после порасва брада и после гледа много. Баща Иван, ръкичка,
А отсреща гола ученичка. Гола ученичка. Тръче се на тревичка. И ловец съм, и рибар съм. На закона тарадо дал съм. Щом си с мене, Няма страшно. Заредил съм яко брашно. айде всички заедно. Зънгър, лаке. Вчера направо изхвърлих всички столове, ма много бях ядосан човек. Представя се да ги изхвърлих. Че да му е някой, ако дойде на гости, ми седне на хуй. Простак. Това го изрежи. Та имаше момиче красиво в моя клас. Бях се кръстил възглавницата на него и за вас. Името и прекрасно ще остане в дълбока тайна и за по-нагледно ще я наричам просто. Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Това ми е стаята, бе, това направи тука, бе. Изпращах я всяка вечер, що тя беше страх от тъмното. После от студа често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък, каквото поиска. Аз я гледам и разнежен, примучавам си като иден, който тя приятел си намери. Аз нагло претендирах, че с него смея вери. Who's that Pokemon? It's Pikachu! It's Clefairy!